Здравейте! Първо искам да благодаря за поканата на Петко Георгиев, за това, че искате да чуете моето мнение. Наистина съм поласкан. За вас като представители на неправителствени организации, работещи в сферата на гражданското участие, предполагам, че ще представлява някакъв интерес мнението на един евродепутат по тези въпроси. Още повече всеки политик е и практик. Когато става дума за дигитална демокрация, всеки разбира се на своето ниво, със своите възможности. Ще се придържам към въпросите, които Петко Георгиев беше така любезен да ми изпрати. Ще започна с оценка на досегашната практика на взаимодействие между Европейския парламент и гражданското общество, както на национално ниво, така и на европейско. Едва ли има по-прозрачна институция от Европейския парламент, едва ли има по-желаеща да бъде близо до гражданите институция. Проблемът е, че не винаги гражданите откликват. А може би не винаги Европейския парламент, а и Европейския съюз изобщо открива начините, по които да бъде по-близо до хората. Нужна е много по-голяма изобретателност, много по-голямо творчество в тази публична комуникация, отколкото в рамките на един национален парламент. Националните парламенти са близо до хората, депутатите през цялото време са в новините, през цялото време са физически близо до регионите, които са избрани, и Европейския парламент по аналогия, ако направим с Народното събрание, винаги е по-далечен, по-неясен, в някакъв смисъл е по-скоро като някаква бледа сянка на други важни събития. В този смисъл аз се надявам, че е въпрос на време. Не толкова на усилия и изобретателност, които са задължителни, но е въпрос на време българските медии и граждани да свикнат с това, че европейското законодателство е вече задължителна част от българското и че европейските дебати са пряко свързани с българската политика. Тогава вече и Европейския парламент ще си заеме мястото и ще застане в центъра на много неща. Има някои проблеми, които времето само ще разреши. Така че някои държави са доста по-напред в това отношение, България е по-назад. Мисля, че обяснението е много просто и решението ще бъде постигнато в течение на няколко години, когато се види точно пряката връзка, за която говоря. Между другото, когато се говори за потенциал, минавам към втория въпрос, за повишаване на ефективността на взаимодействието между гражданското общество и Европейския парламент, аз наистина виждам две писти. Едната е през голяма активност на евродепутатите в своята държава. В случая на българските евродепутати в България. Ние сме хора с добри възможности, с вече създадени зад нас политически, някои от нас, надявам се и аз, имаме и гражданска професионална мрежа. Имаме и ресурс да участваме в много национални и регионални дебати, паралелно понякога на институциите. Забелязал съм също така и, че доста институции по-лесно възприемат евродепутатите, медиите също, тъй като не сме част от политическото всекидневие, от всекидневието, което често пъти се отличава с остри конфликти и напрежение. Така че тук топката е в полето на евродепутатите. Те могат да бъдат по-активни. Има обаче и още нещо, което като бивш депутат в Българското народно събрание, така мога да потвърдя, включването ни през българския парламент с определени теми, свързани с европейския, мисля, че ще бъде много силен ход. Някои държави имат специален европейски ден. Един ден в месеца, не може да е в седмица, защото ще бъде твърде много, но един ден в месеца посвещават на европейски теми. И там участват и евродепутати понякога в дебатите. Сега, крайно време е да се даде право на евродепутатите да задават и въпроси към министри и премиера. Разбира се, по европейски теми. Не за това кой е уволнен в коя община, а по европейски теми. И по този начин евродепутатите и през тях Европарламента и правомощията му ще почнат да присъстват българската политика директно. Има много важни заседания на министри, има срещи на върха, които не винаги дори ние евродепутатите знаем с какъв мандат идва, съответно външния ни министър или премиера. Хубаво е да участваме, но и публично във формирането на тези позиции. По този начин и хората ще видят какво правим
и много по-бързо ще се ориентират и така или иначе европейската тематика ще започне да навлиза по един легитимен начин, ако мога така да кажа. Така че останалата част от това, което аз имам като своя дейност, свързано с граждански организации, аз мисля, че в това отношение неправителствените организации са си свършили работата. Достатъчно са активни, достатъчно покани има. Нас търси едно друго решение, което да направи Европарламент и неговите представители по-видими. И тук обаче мисля, че е валидна и първият ми извод. Още малко време, за да се свикне с това, че България, европейската тематика не е външна политика и да се създаде достатъчно голям брой хора, които са свикнали да следят и да се ориентират по европейската тематика, когато се обръщат и към България. Сега има съвсем конкретен въпрос за бъдещето на дигиталната демокрация. Всеки използва политик, или поне би трябвало, използва тези измерения на дигиталната демокрация. Аз лично смятам, че най-важното е много бързия директен достъп до информация от извора. За разлика от много други хора, аз не смятам, че в ситуацията, в която се намира днес един активен човек, че тази ситуация го облегчава информационно. Изключително много информация от много нелегитимни и объркани източници. Дигиталната демокрация, прекият достъп понякога е единственият начин да се ориентирате в този огромен и често пъти манипулиран поток от информация. И информация за информацията може да се получи тъкмо благодарение на тези механизми. Самите ние, евродепутатите, надявам се, използваме всички тези механизми, най-вече тези онлайн дискусии, чрез които да можем и ние да се информираме, и публиката за определени теми. Аз имах възможност точно на 30 март да направя нещо такова, свързано с много конкретна тема, която не би могла да вземе голямо място в медиите, за трансатлантическото споразумение. 2 часа обсъждахме и всички бяхме удовлетворени. Колкото бяха в залата, всички бяха доволни, но се оказа, че имало и около 600 човека, които са следели онлайн, което е дълбоко удовлетворително и според мен рязко вдига нивото на участниците, на всички участници. Следващия път, като правим нещо такова, ще имаме много по-голяма и много по-стабилна аудитория. Тук има няколко неща. Аз бих ги обединил под наименованието на електронно гласуване. Аз съм убеден, че рано или късно ние ще стигнем до този момент. Мисля, че достатъчно хора вече работят за това. Има и законопроект, но ако приемем, че използването на тези нови технологии вече е стигнало до такова ниво, че хората са в състояние пари да трансферират с натискане на няколко клавиша, значи може да се направи достатъчно сигурна защита, гаранция за това, че гласът ви ще бъде отчетен. Мисля, че вече са готови технологиите да организират и да гарантират честността на един изборен процес. Още повече няма да сме първите, няма да сме вторите, няма и да сме третите. Има достатъчно държави, дори само в Европейския съюз, в Естония, например, се дадоха категорични доказателства, че електронното гласуване може да работи и е бъдещето. А за България с много голяма и то европейска диаспора, европейска, повтарям, особено с млади хора, електронното гласуване е задължително и от морална гледна точка. Това ще задържи голяма част от тези български граждани в рамките на българската политическа общност. Ще ги ангажира с българската политика и по някакъв начин ние ще можем да свикнем тези хора, работещи на различни места в Европа, да се интересуват от българска политика и да участват в нея. Сега, тук има конкретен въпрос, предпоследния, атаките срещу гражданското общество, как си ги обясняваме, какво се цели с масовата медийна атака срещу неправителствени организации, неформални медии и така нататък. Че, уважаеми приятели, от 1990 година до ден днешен в България съществуват много големи групи от хора, които са против членството ни в Европейския съюз и НАТО. Хора, които не приемаха евроатлантическата интеграция и вероятно и до ден днешен я приемат. Тези хора са в няколко политически партии, те промениха позициите си през годините, но омразата
към тези носещи новите западни ценности, или по-скоро вечните ценности на Запада, съхранени там и отхвърлени в комунистическа България, омразата към тези хора, макар и да стихва, не е изчезнала. Тези обвинения в много по-елементарен вариант съществуват в български политически контекст от 1990 година. Още тогава, преди 24 години, започна това разделение между западните агенти, хора, които са се поддали на това влияние. Това се прехвърли след това под нова форма. Няма да се притесняваме от тези неща. Евроатлантическата интеграция беше съзнателен избор на българите и то точно като такава, като евроатлантическа, като членство в НАТО и Европейския съюз, като членове в най-голямата убедителна икономическа общност на света, базирана на демократични ценности, и НАТО, най-добрата система за сигурност в света. Тези неща се опитваха да ги разкъсват, да ни противопоставят едни на други, не успяха. Днес обаче, понеже отивам и към последния въпрос, свързано с противопоставяне на пропагандата от Русия към Европейския съюз и България, днес обаче има усещане за възраждане на тази елементарна пропаганда. И тя наистина е свързана с внушенията, които директно вече идват от Русия, без никакво прикриване, за това, че евроатлантическият избор не е естествен за някои държави, между които се включва и България. Че той бил наложен на българите, че те са били измамени или изиграни по някакъв начин. Тази пропаганда ще продължи. Тя е една от основните опори на режима на Путин и ние по никакъв начин не може да очакваме, че с добра воля и с разумни аргументи тя ще бъде преодоляна. Тя ще бъде преодоляна с политическа воля, с нова политика и факти. Няма да бъде преодоляна с контрапропаганда от, така да се каже, руски вид. Ще трябва да се демонстрира добронамереност и ще трябва да се демонстрират постижения на тази нова политика. Ето, например, вместо да се прави телевизия, която да излъчва на руски език, за да може руските граждани да виждат и другата гледна точка, аз мисля, че просто Европа трябва да се съсредоточи върху себе си, да покаже единство и ефективност. Защото когато се вижда как европейците правят своите общи политики и общи стандарти, когато се вижда, че те вървят напред, няма да може никаква пропаганда да пробие нещата. Специално за България, ако започне изграждането на някои от новите структури, свързани с енергийния съюз, направи се интерконектор с Гърция с пари на Европейския съюз, направят се преки инвестиции в енергетиката, това е по-силно от всякаква пропаганда. Все пак е хубаво да отчитаме, че живеем в епоха на нови технологии, в която политическото мислене на ниво пропаганда наистина ни връща години назад. Аз не мисля, че много дълго време може да бъде удържано това ниво, поне за европейските граждани, но мисля, че руските граждани ще имат достатъчно възможности сами да преодолеят тази пропагандна стена, която в момента се изгражда между тях и европейската общност. Стена изграждана съвсем съзнателно от техните политици. Много съжалявам, че не мога да бъда с вас. Сигурен съм, че в една дискусия и свободен разговор бихме били много по-полезни едни на други. Надявам се да мога да ви видя на други форуми, лично, на живо. Така че пожелавам успех на вашия форум и още веднъж благодаря за поканата.